Комисиите по сигурност, регионално развитие и социална политика към Народното събрание ще работят тримата депутати на ГЕРБ от Русе. Дори вече се готвят промени в закона на МВР. Който няма как да продължи да съществува, тъй като се очертава, че за последните два месеца на 2014 година може и да няма пари за възнаграждение на служителите на Министерството. Аз и на предишни пресконференции съм говорил за недостатъците на този законопроект. На следващо, трябва да се възстанови най-важното там е справедливостта президента на републиката да бъде балансьор. Това при всички случаи задължително ще бъде конкурсното начало, което трябва да бъде възстановено. Светлана Ангелова пък възнамерява отново да внесе закона за доброволческата дейност. Беше внесен от мен и от още няколко народни представители от парламентарната група на ГЕРБ още през края на октомври месец 2013 година. Почти всяка сряда ние го внасяхме в дневния ред на Народното събрание. Особено нали, след като зачестиха инцидентите с наводненията в Добрич, в Варна, в Бургас, в Мизия. Настоявахме много да бъде приет този закон в пленарна зала, но въпреки това той беше отхвърлен. Най-вероятно Свилен Иванов ще попадне в състава на парламентарната комисия по местно самоуправление. Един от въпросите, с които ще се занимава, е новата методика за изчисляване на такса смет. Според него трябва да се направят законодателни промени, тъй като имало много неясноти. Знаете, декларация на асоциацията на общините, че това нещо трябва да се отмени веднага и да поне се отложи за 2016 година. Другия въпрос е, че те същите експерти ще трябва да измислят нещо ново, което вече са го казали. Аз не виждам, говорили сме на темата. Ако имаш вариант, при който да се случи това нещо, ние щяхме да го направим до сега. Просто за големите градове е много трудно. Сега за малките населени места, да, там може да се въведе, но за големите градове още не измислен метода подходящи. Според експерти, който и вариант да се избере, ще доведе до увеличаване на такса смет.